аз съм така следец. Не искаш да играем в Hunger Games с Baby Girl Minecraft. Здрасти. Това ли си? Канала ми ще бъде ли в описанието? Някакъв ми е точно на моето място. Имам ендер перо. Бисквитка. Ай, аз тръгвам. Къде си ти? Аз се крия. Има. Зад тебе съм, давай напред. Напред, аз имам лук. Къде са ти страни? Давай. Знам къде има често пъти. Аре, що да го покажа. Аре, не мога да се гледаме. Видях ли? Искам да го открием това. Тук има чест. Има честовете, аз отивам хора. Аз гледам по някакви. Той е много тъп, мина чест. Под водата има един. Да, няма нищо. Да умре. Аз имам една бисквитка. Иди ми да го убия, разбира се. Не е Къде си? Слезам до този. Не знам къде си. Аз да виждам всички коменти. О. Умирай. О, убил го. Къде си? Горе. Аз съм при някакво пясъчно село. И аз съм там, стой. Кажи ми, отиди до мостчето. Моста, окей. Ейта, зад. Имам ендер перо. Браво, и аз. Имам полшанка да се приготвя. Един първо. Добре, айде. Следвай. Аз ще стрелям. Опа. Изпадих се първо. Ето тук има чест. Уоу. Кой има хлеб? Много неща. Да. Аз си взех меч. Имам. Вече. Имам две пръчки. Мерих чест. О, енчантмент. дай да там по-силен надградник. Имам лук пауър 1. И аз така. Чест. Шкаф. Аз имам дървен меч. Чест. Няма нищо. Чест. Няма нищо. Не има. О, качих се за. Ей, тук покрай дърветата има често. Ето тук би трябвало да има. О, следвай ме. Я чакай. Тук. Аз отивам в дървото. О, аз съм отгоре дървото. Пази се, някакъв идва към тебе. Бягай. Тоест, кликни, шифни. Мара, ти си там. Шифни. Шифт съм. Добре, май сама. Идвай към мене. Ела бързо. О, май идва. Нямам никаква храна. Аз ще дам. Много съм бавна. Аз съм фул сет. Ето. Да стим. Аз ще се кача и на това дърво.
Аз съм катери. Такава. Добре, да намеря път да се кача. О, Каменен меч. Спитка. колко неща намираш, Имам стол меч. Но не и храна. Имам ябълк. Къде? имам супа, имам диня, имам дискотки, имам млек. Легендар? Не само едно. Аз съм само на 2 сърца. Ти си на 2 сърца. Да, вземи всичко. Не, че е много, ама... И под водата би трябва да има честове. Да, идва и под това. Там има чест. Няма нищо. Аз отивам и там, може би има честове. Не се видя нищо в него. Да, ще има честове и виж има глина. След 14 минути едва. Дед, всички са събрани. О, забравих. Чест. Ама тук трябва долу да си взема често. Има ли чест? Има ли? Има ли? Кораб. Не съм. Дошла съм за них. Съм на кораб. Ето тук има чест. О, има спитка. Направен е кораб, пак няма нищо за него. Къде си? На кораб. Окей. На червения или синя? Отивай на червения. Да, синя. О, тук има 2 честа. Ето те. Аз съм много далеч. Няма нищо. И тук няма нищо. Мар. О, да, хора, и утре ще правя giveaway. Чакай да ти дам сет. От мен ще си. Не. Предишната аз. Да. Джеронимо? Не сме готини. Мен преди Виж диамантени блокове. Чест. Чест скапани неща. Бе, аз падам тук. Е около. Падам. изобщо къде си пада. Паднах там в... Ендер перла, ендер чест. Ендер чест. Ей, тай напреди има Ендер чест. стълба. Не, отвънка го служи. Там, където се отвори някакво. Зачакай тук има. Ей, така го служи, ей, така, виж. Ей, така. Чакай. Да. И дъно, браво. Аз съм Още си стоя на линия. Сега на къде? Не знам, на там. Много си як. Стига да си още по-як с енчантмент. Аз съм с каменен меч и най-силната броня. Ако няма златни пуши.
Искаш ли спитка за това? Да. Може ли? Ето ти, спитка. Тук имам чест. Но някой умря. Почва се! Не. Аз те се. А там е... Отивай към острова. От тук често ли има? Да? След 10 минути почва... А, там има често, видях. Ето тук под водата. Бро. О, има диамант. След И, 10, и още един ендер чест. след 10 минути ще се бием с всички. Окей. Ние ще сме още ти. Имаме ендер. Обаче ако оцелеем и трети. Ляваме. О, 2 честа. 3 честа. Имам един диамант. Аз имам Аз имам ендер диамант. чест. Имам един диамант и един минерал. Ако имахме една пръчка. Аз имам две пръчки. Маре да си направим дома меч. За кой ще е? А, чест. Тебе, аз имам айрон меч. Значи аз... Бек, бързо моля се. Тук има два ендер честа. Ела, бързо. На острова съм. Добре, чакай. Ела тука. При мен. Аз подкачам. Бързо ела. Има човек. О, Тук има 6. О, 3 златни ябълки. Имам 3 златни ябълки. бързо ела. Стирам тъмните. Едва. Три точки имам. Бързо. Към. Ако ме виждаш. Не те виждам. Аре, бързо. Върни се. Не се връщам. Дай. Ето те, бързо излезе ела. Да убием. Да го трепим. Виждам ти името. Това ти ли си? Аре да го убием. Аз ще си направя... Биго! Той е диамантен меч! И е хакер! Убия! Аз печеля. Аз печеля. И това беше за